Добре дошли в научното шоу на училище Quest. Аз съм госпожа Брани и съм учител по химия и физика, а днес с мене... Аз съм Петър от първи клас. За първи експеримент ще ви трябват хранителна боя, вода, гайка, грозде, капачка, може да използвате от олио, от вода, част от гъба, готварска гъба, сироп и олио. Готов си да започнем? Да. Добре. Първото нещо, което трябва да направиш, е да налееш вода в тази чаша. Страхотно. Добре, продължаваме с хранителната боя. За да се вижда по-хубаво, е хубаво да сложите само една капка във водата. Добре. Една капчица ще е напълно достатъчно да освети водата. Добре, може да върнеш тук. Следващото нещо, което ще сложим, е олиото. Според теб, като сложим олиото, то къде ще отиде? Ще смеси с водата, ще отиде на дъното или ще отиде над водата? Ще отиде над водата. Добре, хайде да проверим. Давай, излей го с цялото. Добре, страхотно. Пепи беше прав. Олиото отиде над водата, защото плътността на олиото е по-малко от тази на водата. Следващото нещо, което ще сложим, е сиропа. Пепи, ще сложиш ли сироп? Да. Според теб къде ще отиде сиропа? Отдолу или отгоре? Или някъде по средата? От средата, моя. Къде? От средата. По средата. Добре. Давай, още наливай. Добре, може да спреш. Сиропът, тъй като има най-голяма плътност от трите течности, отиде на дъното на чашата. Добре, може да оставим тук. Да? Сега ще почваме да пускаме предмети и по това ще определим тяхната плътност. Принципно, плътността е трудна за обяснение, но чрез такъв експеримент всяко дете може да я разбере. Хайде да поставим първо гайката. Къде отиде гайката? Тя отиде на дъното. Отиде на дъното на чашата, точно така. Тя остана на дъното, тъй като нейната плътност е много голяма и по-голяма от трите течности. Хайде сега да сложим грозде, да видим какво ще стане с грозде. Добре. Къде остана гроздето? На кой слой? Това какво беше зеленото? Грозде. Да, течността. В средата отиде. По средата, там където е водата. Всъщност, да, гроздето има по-малка плътност, отколкото тази на сиропа, затова остана над сиропа. Хайде да видим сега с капачката какво ще се. Добре, нещо, което трябва да направим, тъй като в момента остана празна, и да й помогнем да се напълни с олио и да видим докъде ще стигне. В момента потъва, но ще й отнеме малко повече време. Тя е с по-голяма плътност от олиото, но пък с по-малка плътност от водата, затова ще остане точно между олиото и водата. Хайде да сложим следното нещо в гъбчиката за чини. Какво се случи с нея? Къде остана? Тя остана отгоре. Остана отгоре, защото нейната плътност според теб каква е? Най-леката. То е с най-малката плътност, да, затова е по-леко и остава върху всичките течности, които сме сложили в чашата. А сега продължаваме с следващия ни експеримент. В този експеримент ще надуем балон по малко по-различен и интересен начин. За целта ни трябват оцет, сода бикарбонат, балон и бутилка от половин литър. Аз тук лично използвам колба. Готов ли си, Пепи? Да. Да започваме. Може да налееш оцет в колбата. Страхотно. Сега ще ти асистирам, за да сложим сода бикарбонат в балона. Добре. Сега ще ти помогне да сложим балона върху колбата или бутилката.
Така, нещото, което искам да направиш е да хванеш балона и да го изсипеш върху колбата. Какво се случва? Той се надува. Да, балонът ми се надува. Балонът се надува благодарение на химичната реакция между оцета и содата бикарбонат. Когато те си взаимодействаха, се отдели газ, въглероден диоксид, който наду нашия балон. А сега продължаваме с следващия експеримент. За следващия експеримент ще ни трябват вода, дълбока чиния, черен пипер и течен сапун. Първо наливаме вода в чинията. След това добавяме и черен пипер. Черният пипер остава по повърхността благодарение на повърхностното напрежение. Пепи, искам от теб да пипнеш с пръст вътре в водата. Я изведи сега пръста да видим какво стана. Какво има по пръста ти? Черен пипер. Черен пипер. Черният пипер полепна по пръста ти. Добре, хайде сега си сложи сапун. С друг дръг. Да, точно така. И бръкни отново в водата. Какво се случи? Я си премести малко пръста. Какво се случва? Черният пипер се отдалечава от твоя пръст. Защото там, където е пръста му със сапуна, повърхностното напрежение стана по-малко. Другите краища остана по-голямо повърхностно напрежение и те издърпаха черния пипер. Това може да се обясни и с молекулите. Молекулите се носи хванали много силно за ръка и по този начин се получава много високо повърхностно напрежение. На малките деца може да го обясните с микробите, които полепват по пръста ви, но благодарение на течния сапун те бягат надалеч. Надявам се, че експериментите ни ви харесаха и ще ви очакваме отново в следващия епизод на нашето научно шоу.